Здравейте, приятели, аз съм Смари и днес ще я с Комара. Тук в разговори за Нир едно. Кажи нещо. Линк ще има в описанието Да, бе. на канала ми. Виж каква, брат, симпатична ми се па. Искаш Вау, нещо. какви балони да направим. Той сега играе в IPC, обаче ние играем в Епика. И това е, забравя да кажа, че това е четвърти епизод на Майнкрафт. На Skywars. Нещо ли падна? Дай нещо без крънцо. Тук са. Чупи. Добре, ние ще ги убием. Тук ще убихам. Трябваше да пусна една вода. Аз обаче още не съм умрял, хора. Още има надежда за мене. Няма да го случва. Добре. Кога? Пахти. Падна? Това е Уау. епизод на CS. Аз пък на CS. На Skywars, да. Лоби? Искаш ли да играем една друга игра? Не, Skywars. Аз съм сам. Имам да проми тази Gun Game. Не, искам има- Skywars. Имаше в CS. Не му е. Ай, къде е в средата? 8.24. Бързо влизай. Окей, влязох. Опа. Защо пак му върнах хъп 4? Дай мене, хъп 4. Хъп 1. Аре да играем. Legendary. Не, ай пак. 7.24 вече този път е. Да. Влязох. Пак му върнах хъп Пак 4. хъп 4. Това е между. Добре. Хъп 1. Малко тъпичко ще стане. Хъп 1. Ето тук 4.12. Дето е. Е, смрада. Не, там не можем да сме тим. Що бе? Пак му върнах хъп 4. Добре, ама там не можем да сме тим. И Пресли. А? Пресли, знаеш ли? Да. Знаеш ли пакта? Да. Ето Аз тук ще е такъв сървър като пакта. само, че това ще е премиум. С премиум, нали? Ето е неговия спремил. Да, ма това ще е с премиум. И български ютубъри ще влизат. И Смарагдер в последното. Да, 15. я видях. Тоест- Къде? В кой тим? Ще покана на български Чакай. ютубъри. Уау. Тим. Син. Кой? Син. Не, ти с друг. Ай, не. В... Жълтия. Лилавия. Жълтия. Лилавия. Добре, жълт. Yes. Двама сме, сега ще видите малко игра. Ще смажа игра. Сега се започва Загряхме. Skywars. Просто Не, Илио, тук има дупката, че не. диаманти, раздават диаманти. Айде да сте живи и здрави. ОМГ. Това е бък. Що? Не бюрай двата честа, бе. Добре. Оправям си ги, че. Стига, бе. Значи, аз... Хвърлих ти нещо до... Чакай, ще го хвърля горе. Айде да строим, защото всички ще ме изпреварят. Прейти неща. Аз ми взех кит. Давай, взимам. Аре бе. Опак ще играе сега. Стигам толкова, сай. Да, просто нямаше хода. Да ми направиш ревю на канала. Да, бе. Строй. Искаш да подпаля? Давай. Не. Стрелята! Им предвид за това. Как се спасих? Искам да подпаля. Аре, давай, тръгвай. Нищо такова, спокойно. Тук няма нищо. Давай, строй. Давай, джампи. Давай, ти първо.
Къде е Тос? Тос лети, бе! А, не лети. Аз мисля, че Тос лети. Мале. Идват. Грейт. Убих. Сега с бах, где дойдоха, човек. Хакер. Не, он не си стои там и ми пуска лава, ай, лови. Не бе, шибаняци, долни. Не да те псувам, така просто се извервам. Ай, или пак Skywars, къде си? Давай. Чакай, че ми бъдна. Крашна. Или то крашна, просто крашна. Значи, тук където е 4 от 16. А, Още ли снима? Добре. Къде е? В кой тим? В зеления. А, не, има някакъв. В синя. А, не, има някакъв. В беля. Да, веля съм. Още ли снимаш, бе? Да, още. Сега последна игра и ще спра. Аз ще Имам почна. 100 коинс. Кога ще почнеш нов? Почна. Ще направя една поредица на Minecraft. Аз пък имам на Skywars. Ей! Ще убереш тук, бе. Ама, как взе бразвата. Тя беше шатнесата. Аз тук, към средата. Не към Ти средата. взели кит? Не. Давай бързо. Аз ще ти дам неща. Не Чакай. ми трябва. Абе, Имаш забравих ли да изключа кодовете за поредицата. Ония са там. Добре, аз ще ви такова ми с яйца дръпни са. Не, Иляне. Будна ги. Yes. И двамата. Избери. Мале, Давал. са те си яйца от уния, бе. Бързо, прави мост на там. Чакай. На. Чакай. Нали имаш меч? Или брат? Да, имам. Кажи ми ако ма стрелят. Никой, давай бързо. Бързо. Там сме. Стройте там. Ай, пази са тогава. Искаш. Нямам блокове. Джъмп. Сега човек, ако не успея да го джъмпна, Не знам. Имаш ли лък, защото аз имам 39 аз стрели? съм 26. Имам вече стаки 24. Аз съм... Въдица, yes! Падна. Знаеш си, че трябва да го такова. Не, откъде? Сейца, Падна. стреляха. Ари, още една игра. Още една. Ай, последна и ще свършим. Купен ми. Пак да е от 16, защото имаме по-голям шанс да спечелим от 16. Да, пак да пък. Ай, хора, отдавна сте виждали такова победа от мен на Skywars. Последното. Кое? 0-16. На мен на Minecraft ми върви на 120 FPS по-добре, отколкото на 90. Да. Ай, двама сме. Вау, как ми лагна изведнъж. Аз си взех кит, докато вляза в другите. Аз обаче на мен не ми трябва да не знаеш. Вземи се. Може някой да спечелим те. Аз когато стримам на Minecraft, ще стримам с... С лобия стрес. да. Ама ще стрим с 140 FPS минимум. 140, откъде ще го взеш този FPS? От процесора. Ага си... Нали викаш, че не ти дропва достатъчно FPS за стрим? Зависи. Бързо, зеленият тим. Чакай, Не. Гледай, на 200 FPS ми е Minecraft и върви абсолютно. и ти върви?
Говори малко Четири. по-силно. Вълк. Още един. Айде. Тук има такова, бе. Тук има някаква стълбичка. Ако тук може да се кача така на джампа. Защо ми лага така? Аз ще вотна след малко. Що? Защото ми дава пари. Айде. Бързо влизай в зеления чип. Yes. Мале, от тук май мога да се кача. До там. Абе, ти Къде? печелил ли си някакъв Skywars? А? Печелил ли си някакъв Skywars? Да, печелил съм. Ама на клипове. Мисля, че да също. Не, бе, Да, тук и аз има на един блок. клип Значи, на Смарагдер спечели. Минало ли? Вчера. айде Абе, се наиграем. да снимаш толкова рядко. М? Да снимаш толкова рядко. Толкова какво? Рядко. Не знам, не сням всеки ден. Не ти се снима. Прага, не. Аз го по принцип го правя за кеф. Да може. Сми там, дет съм ти оставил вътре. Нищо не ми трябва. Аз ще взема всичко. Дай ми какво нещо, де. става, бе? После. Там Дай ми нещо. ще остава там всичките честове. Абе, на 300 FPS ми е Minecraft. За него вече аз когато говоря с тебе, не говоря, не се чуваш силно. Когато говоря с комара и с тебе, не се чуваш много силно. Бе, Дай. пъти са, бе! Че си. Абе, аз ще ти затворя и ще направя ревю на канала ти. И аз. Yes. Как бе? Как? Сега, Опима, бе! Хакер. Чакай. Благодаря, че гледахте. Аз бях с мен, ви бяхте моите мегалчета. Абонирайте се за мен и за Зънер. И до скоро!